казвам Ирена Наумова, на 58 години съм, преподавател. Искам да кажа, че това, което се случва сега, е далеч по-различно от това, което беше първите години, 90-те. Много голям е подема на този народ, много по-зрял. Пожелавам на всички да устоим. Най-важното обаче е духовността. И това, което аз съзирам, нали мога да кажа? И това, което аз съзирам е, че трябва да се промени основно, радикално духът на човека и да търси наистина, освен справедливостта, да търси Божия закон. Той е потъпкан. Божият закон в тази нация е потъпкан от висшестоящи, разбира се, и от други. И е много важно да се възстанови тази духовна ценност на система. Мисля ли, че хората са загубили ценностната си система? Значи, те не са я загубили, но в момента те са под голям гнет. Целият български народ, който страда от този гнет, и той просто в момента се бори за своето оцеляване. И аз вярвам, че наистина сега е момента. Просто трябва да се стои, да се устои, да се дързае. Написах там на едно место преди няколко дена на младите хора: дързайте, защото бъдещето е във вас. Но разбира се, всички поколения трябва да сме заедно. Какво ще пожелаете на младите хора? На младите хора ще пожелая да се обърнат към Бога, да търсят Божието водителство, да не се отказват от справедливите си искания, да останат в България, да погледнат назад в миналото и да видят, че България е една държава, която наистина е имала едно добро минало и има на какво да се опрат. Този български народ не е загубен. Този български народ има бъдеще. И той трябва да бъде съхранен. И тази територия Бог е определил да живее той тук и тя трябва да бъде запазена за този народ. И ще пожелая да има повече семейства и повече раждаемост. И никой да не се отказва. Трудности ще има, но няма да се отказват. Бог да бъде с вас. Благодаря ви.